Рекламите свършиха, продължава шоуто Футболните кърви. Hello, my name is Alex Ferguson. I'm head coach of Manchester United. I'm here for... Какво говори той, ма? Алекс Фъргюсън ме змии. Манчестър Юнайтед. Какъвто ще да не ми идва за офертата с празни ръце, кажи му на това. Приведи му да му кажеш да отиде до борста да купи едни зелени чушки и ни камби и да дойде да преговаряме. Писнаха ми тия навици. Buy some vegetables. Sorry, vegetables. Why? Green. Green. You want green. Yeah, I understand that. That's green. It's okay? Yeah, very good, it's okay. Peppers, бе. Green peppers. Green peppers. Айде, те се разправят чушки, бе. Зелени чушки, камби, който караш, хайде. Okay. On the борса. От Леля Минка. Жоре, кажи на тази тия се разправила да отива да купува чушки. Стига се разправя, ма. Кажи му да ходи да купува чушки, ма. Гледай там. Вземи тия парцали, ги прибери, сега се върне човека, тук няма къде да се. Чушко така, ма, бочка, вземи парцалите, ма. Жоренце, ела, маминка, ела, чеди малко да потренираш. Маме, ще малко да потренирам. Дай, мама, чакай да пуснем тук. Леко ми пресъхна устата от това английски. Айде, маминце, сега ли, ма, тръгвай той. Той ми тръгва. Тръгна, Жоре! Айде, начало на тренировката, майче. Давай, маме, чедо. по-начесто. Давай, маме, забързай темпото. Айде така, на екс ги дигай, чедо. Браво, майче. Браво, на мама бикамчето, мами. Колко обиколки направи, чедо? 6, маме, 6 обиколки направих. Браво, мами. Има ли още каци? Няма, майче, сега и ти се разходи малко на чист въздух. Да отпуснеш мускулатурата, чедо. Аре, това се връща. Али, ма, един му отвори, идва това с чушките. Че си мерих точно това, дето ми е за първото полувреме, бе. Тебе съм те дигнала мерника аз на тебе. Hello, it's me again, green peppers. Айде, давай. Дай пепърса тук, сядай, кажи му да седни, ма. Кажи му да седни, започваме да преговаряме. Okay, thank you. Sit. Thank you. Let's go. Thank you. Маме, той кога ще спре, бе? Жоре, ще се изпотиш, бе, майче. Спирай. Не мога да слезем. Тренираме. Маме, как се слиза, бе? Чакай, бе, майче, чакай да се изпра, бе, чедо. Чакай, че... Той е на хубаво, майче, на хубаво. Ай, Харлиеде! Нещата. На хубаво ще идеска, маме. Вземи си ми една метла тук, вземи измети тук те сбиричи. Хайде, измети, ма. Ма не мога, сега си пробвам за второто полувреме пелтото. Чай, че го забравихме това. Това за кой беше дошъл, бе? Как се казваше той? За кой беше дошъл? Why are you here? I'm here because, as I said, I'm Alex Ferguson, head coach of Manchester United. And, you know, I have a big offer for your son. По-кратко, бе. Кой се разпрекака, че кай, че кой знае какво? Той ще тарталясва тук до утре. Кажи му, че нищо не разбираме. Ко ма гледаш, ма? Толкова с пара съм дала, завършила си английски лиценз, гледа като обал камък. Лице има и той не говори на английски. Хайде, ма, кажи му на английски лиценз, ма. Лиценз. License. License what? No. Yes. Yes. No, this is yes. No, yes. Yes. No, this no. No, бе. No, Yes, Жоре, няма се разберем така, Вземи се свята, бабе, хайде, бе. Седни, маменце, седни, ти се отпусни, почивай си, майче. Кажи му на тоя, че така няма се разбереме, да влезе в скайпа да се разберем. Окей. Sorry? Go in the Вземи sky. малко тази салата, връщу бе, че извадиме. Леко да те флекс, мамо. Маме, той патра, бе. Мами го, бе, аз ще перат персийски келими всеки ден. Взехте ми здравето, бе. Георги, айде влиза в скайпа и ти. То тук са на фрашки с патрави. Skype. Yes, Вземи, майче, да влеземе в скайпа, да видим. Маме, откъде се отваряше, бе? Чакай, чедо, чакай, тук той на мен ми е трудно, майче, ама на мене си съм метнал, бе, чедо. Кожата си ми удрал, бе, майче. Маме, много ми е тъмен. Да го лупна ли? Какво е това порно, бе? Георги, това е твоя компютър. Мен тъмно много ми харесва, Жоре, защото така хубаво ми се вижда. Аз съм за фризьор, бе, майче. Маме, глед. Получил съм съобщение. Какво пише, майче, това? Здравейте, моля, добавете ме в списъка с контакт. Георги, ако това е пак някой от твоите фенки, дето се е снимала по зомби, просто не знам какво ще ви направи тебе идея. Не се обаждай, ма. Чакай, Жоре, няма да бързаш да го добавиш, не дей сега. Не дей, има, майче, вируси. Ще влезе някой вирус тук вкъщи, се чудим и не мога да те лекувам. Ти си вирус, ма. Лъкни, ма, ако влезе вирус, тебе да те умори един път. Чули ме, да умори вирус, да умори, ма. Пише кой, майче? Пише сър Алекс Фъргъсон. Юс, не гъс. Ма то си е в гъс, ма ко се обажда? Ама яри, ма, Дюц гъс. Пустай, Жорето. Фъргъсон. Ferguson, yes. Абе, ти не се обаждай, бе. Не се обаждай, влизай в скайпа, не дей създава проблеми и ти, бе. Значи, пиши, маме. Пиши hello, British, Yes. homosexual. Hello. Ти не мога да пишеш, бе, Георги. Абе, какво ще му пишем направо, ще му го кажа, бе? Hello, British sexual. Homosexual. Strange sense of humor. Hello. Какво ме гледаш мен? Пиши го там, бе. Натискай клавиатурата. Кликни на мишката. Okay. Hello. На мишката. Hello, Joro. Hello. Sent. Я му напиши на тоя,
че ми дига нервата, тук кръвното и захарта ми се дигна, да не вика на Жорито, на Жори, да му вика сър, защото ще го навра на кучето, вас тук ще го навра. Айде, ма превеждай колко с пари сме дали тук за лиценз. Айде, превеждай ма с английски лиценз, ма. You have to call him sir. Or Mama Boshka will put you in the dog's auspuch. Маме, дай, тук не ми излиза много хубаво на моя. Дай, майче, дай, че ясно. Тук не се вижда по-ясно. Hello, I'm writing now. Hello, Sir Joro Beckerman. Разбра сър, каза сър. Какво викаме? Се научи Вика той. ти здрасти, сър. Здрасти. Ма па няма го пиша, бе. Здрасти, Адаш. Какво даш, бе? Здрасти, Адаш. Какво даш ти, бе? И той се казва сър. И аз явно на английски, аз се казвам сър и сме Адаш има. Joro Beckerman. На снахата, че тук не може. I am not happy with Bebato's play. Sent. Айде, ма, превеждай, ма. Не е доволен от Бербатов. Yes. Я ми дай твоя. He disappointed me very much. Sent. Каза, че чеп за зела не става от него. Не, нема ста, естествено ми. So, I want you to consider playing for Manchester United in Old Trafford, Green Grass of Combe. Yes. Абе, какво се забил там? Гледай ма в очите, като ми говориш, бе. Какво ми пишеш, бе? Okay. Слушай, бе, иска да играеш в Манчестър, бе, Георги, бе! Чули са какво говори, бе? Той е нормален, Чува се какво бе. говориш, бе. Абе, моля се, бе, аз отхвърлих тук оферти от Литекс, от Монтана, от Черноморец съм отхвърляла. Ще му ходим с капания Манчестър. Няма, бе, излизам от скайпа, край. Напускам скайпа. Я напускам, малко ще кликна на мишката, ще клекна. Та Жорката не го даваме. We have great offers from big Bulgarian teams. Manchester, you know. Yeah, I know, but I have a lot of money and... Мани, чай, за мани. Що изтърваш? Не изтърваш важни неща, ма. Какво вика за мани? I have a lot of Много money. пари. Мани имал. Допадаш ми, да ти кажа. Sorry? Допадаш ми. И аз имам едно Бързо да те местенце. арестах. Ракитова имам едно местенце. The old bank. Чух, че се пенсионираш скоро, бе. Харесвам те. Знаеш ли, дай да вземем си, изкараме пенсията. Пенсионните години заедно. Ще отидем в Вършец, се разхождаме. Знаеш колко ще е приятно. Трошиш се за това, пък и каймата ми е свършила. Ще идиш сега, ще вземеш кайма. Ей, сладък си, бе. Сладък е така отблизо, като те виждам, харес. То с скайпа не могат да се сближават хората много. Знаеш ли? Бе, айде, заповядай. Жоре, таткото се намерих ти, татко, Мой татко ли? Кажи му, татко, кажи му. Ей, тате! Айде, си ми на татко си. Как е на английски, татко? Колко съм там... Деди, колко съм тъпсува да знаеш по телевизията, ама... Дай му и четири на човека, да го са... Как не е срам 20 години да не се обадиш на сина ти, бе, мухля? Дай го, бе, дай. Къде одиш, бе? Ела така, бе. Лоп, как ще тако ще направя? Значи, като се хвана до вечера, ще те нацелува. Знаеш какво, ще хушим във Вършец, ще вземем 14 дена, ще разхождаме. Айде, дай му чеки, ма дай на татко Събой го, че гледа го. Събой го, че гледа питурка Патра тука. Гледа, ако направи перцийския килим. Чакате всичко. Събувай го, маменце. Събувай се, бе. Айде, бе, Колко дай. си го събрал, Хайде, бе, Фергюсън, хайде. Шу. Шу, какво го точиш? Ей, защо събуя, няма? Да, ще го събувам обувки. Зоре, чакай се обадим на попа да идваме. Звъни на попа. Ало, Стави. Фърги, хайде. Минути да си тука, да, ще женя бързо, да. Тук да се свърши тая мъка. Айде, Стави, чакай. Какъв съспенс, драги зрители, каква поредна футболна драма с елементи на трио. Жоро Бекерман майна път да се разбили с Манчестър, а Мама Бошка най-после намери своя партньор в живота. Да омръза ми, обаче вече искам си вълна футболните коментари да пускам. Не слаша вече. Чакай, бе, ние нямаме кум, бе. Айде, давай тук сега. Давай да ги съберем на Бошка Фергюсън. Хайде, чичо. Маме, много ще ходите. Айде, Питаме, Поздравете нас нещо, бе, поздравете нас.